Здравейте, аз съм Деймондър, не ми се бъде в лицето. И това е мапа на Пумата. Пума, кажи здравей. Здравейте! И да, това е Bread Making, той направи клип. Ще се map made my Puma princess. И аз нещо ставам лелелела. Don't break blocks, don't play blocks, play normal. This game is for others. Сам си щупи табелата. Как ти да е? Това не се е случило, не сте го видели. Никой не го видя. Да, ако снимате това, и своите канала, не ви бъдете писат, покажете какво. Върна ли го? Yeah, no, don't let it be. Okay, I'm Sin. Синс, You'll be червен. I'm червен. Готови, кажи кога да почнем да цъкаме. 3, 2, 1, старт! Не! Той ме изпревари! Бързо, бабо, аз те чакам. Идвам за теб. Да ми пратиш хлябче. Защо не става? У мен не става. Казахте, че не трябва да го задържиш, трябва да изчакаш бутончето да си стане. Да се завърне на място. Колко ще ме пръсне. Може да го обясниш ти. Да. И ще направя клип. Да, когато стигнат до 25. Опа, чакай! 25 било, не 24. Добре, стана. Купите тази... Бабичка, а се клипне ли? Бабичка. 25 е у мен! Бях 25! Да, ето бабичка. Интересно, да. Това е малко скучно. Пазно, че пък ще върна, когато стигна следващите. Всеки момент Пумата ще стигне. Искам да размеря, какво е това, И време за 600. Аз ще настигна, бе, преди тя си го направил. Не, няма такива. Давайте си. И Пумата им наближава по-бързо да му убие. Скоро ще взема следващото, което е Baking Team for 5000 точки. Ау! No. Ау! Скръбят точки, Baking Team е крипонка на такова. Всеки момент ще го видят от моята страна, ако гледаш към с джампчета. Не. Не. Готови? Приготвят се. Не. И да, това са килите. Върна се от твоята страна, бе, малко разбих при Пумата. Don't have problem. Така трябва да клик. Може да не се клика, но... Това ще ми дам по едно, малко по-бързо. Едва ли? Давай 200 точки. Ама тия 200 кога ще ги стигна? Ти ще ме минеш, бе! Никна ли? Къде е това? Фурнес, не. Леки ти. Да, няма да го кликам. Ще стигна до следващите. За живот. Аз съм Деймондър. И по-бързо идва смъртта ми. Пумата почти стигна. Аз кликам като луд. 80 000 ще станат след 2000. Добре, 1000. И Умира. последните ти 5 секунди живот. След като ти го направя. Сега 5 милиона. Той ще ме мина към живот, но... Остава само да стигна 5 милиона и готово. Да, Може да им кажеш, че ако гладняват, могат да застанат и да си вземат хляб. Да, и така просто идвате. Ако си вземате хляб. Да обясняй се, защото инвентаря му
Нали, единия ред беше пълен с... Виж, аз те надминах. Знам. Стига си викал, бе! Бах ти лойното! Викам препалите. Да. Другото! Казах ти да застанеш пред бутона. Няма такива истории. Да. Ще се върна и ще ви снема на смъртта. Аз съм Деймондър. И смъртта ми наближава. За 3, 2, 1. Не. Тя смъртта ти наближи, просто мога да изчакам малко, за да бъде малко по-подигравателен. Ай, няма, чакам, уе. Не. И сега неговата смърт. Пумата на върву, като животно. Да, това беше общо минигейма. Ще сложа задално, ако изобщо той го е качил. Качил ли се, бе? Пусни го, да. Добре, това беше Чали.